Съвършене! Това е най-назобаният сандвич, който съм създавал. Мяса на джапанка. Искаш ли да го пробваш? Благодаря, пич, но това ме мирише на крака. И аз си го сам. Ти си знаеш. Пешобирника! От кожа има да е. Идвам да ти изпапам сандвича. Няма да ми бараш зоба и ни ти стиск. Да, ще видим тази работа, гледай сега. Зоба ми, превратаджия! Проклет да си, пешобирника! Мале, ще си го ближи бавно. Само няма да ми го ближиш, извратеняк гаден. Даже го опуших с дъх на стар чесън. Не! Провиснам хуй! Върни ми го, извратеняк гаден. Скися, ако искаш обратно на зобания сандвич, ще трябва да разгадаеш моята бомбастична гатенка. Когато бременна вълчица ражда, а някой прави чирилим-тирилим на косматото й виме, трябва да обръсне зърната й с прохосмокачка. И тогава от комина ще излезе рожбата. Ама това даже не е гатанка. Ти си изплискал ли гена? Бах сестрата ти в легена, аз ще го изплискам. Сега отивам да го ближи, като близък сестрата ти. Иди ми да си го мушна между филийките.